Създадена в средата на 80-те години, докато танцовият ансамбъл има далечна история, чието начало е от 1955 година. Аплодисменти за Гърция, град Берия. Палестина! Танцова група за палестинско национално изкуство и фолклор Йерусалим към посолството на държавата Палестина в Република България. През 2008 година се създава група от палестински деца, които започват подготовката на танцова програма с палестински народни танци. Институт Конфуций към Великотърновски университет Свети Кирил и Методий. Институт Конфуций Свети Кирил и Методий съществува от 10 октомври 2012 година. Аплодисменти за тях. Да ги аплодираме смело напред. Аплодирайте това пъстроцветие от талант и традиции, от знака на приятелството. Аплодисменти за Полаха от изтока.